На вас, уважаеми преподаватели, благодаря от името на ансамбъл Пазарджик за любезната покана, която отправихте да днес да бъдем ваши гости и да ви потопим в магията на българската песен, музика и танц. Искам съвсем кратко да ви запозная с биографията на ансамбъла. Ансамбъл Пазарджик е създаден през далечната 1962 година с цел да издирва, съхранява и разпространява българската народна песен, музика и танц. С годините ансамбъла е осъществил хиляди концерти на българска и на международна сцена, получил е много престижни награди, осъществил е дългосвирищи плочи, компакт дискове и DVD-та. Искам да ви кажа, че ансамбъл Пазарджик се състои от 3 звена: хор, оркестър и танцов състав, които са изградени изцяло от професионалисти, завършили музикалните училища в Котел, Широка лъка и естествено Музикалната академия в град Пловдив. Ръководител на оркестъра е Цанко Ненков, на хора Иванка Пълнова, а на танцовият състав хореограф е Костадин Низамов и нашият главен художествен ръководител Атанас Чолаков. Благодаря ви. А сега, скъпи деца, искам да започне нашата фолклорна приказка. И нека първият танц, който ще ви представим от тази приказка, бъде пазарджишки танц, характерен точно за нашия район. Нашите танцори са облечени в характерните пазарджишки костюми. Наслаждавайте се! Пазарджишки танци, ансамбъл Пазарджик.
фолклорна област Тракия. А сега, мили деца, аз ще ви изпея една хубава, закачлива, хороводна пазарджишка песен Яна Овчар Ливила. Някой знае ли как се нарича изпълнението на две певици? Кажете! Точно така! Дует! И сега ще ви принесем в Пиринската фолклорна област, от която ще чуете едно изпълнение на нашите сестри Гинка Балабанова и Петя Панайотова. Thank you.
беше една хубава пиринска песен. Моите колежки бяха облечени с характерните костюми за тази фолклорна област. А сега, знаете ли как се нарича изпълнението на група певци без съпровод на оркестър? Кой каза акапела? Браво! Госпожата ли? Еми тогава госпожата получава. Заповядайте. Сега ще чуете една акапела и нека да чуете как звучи акапелното пеене, изпълнение на нашия хор. Благодаря ви от сърце. А сега ще ви принесем в магията на най-темпераментната област. Шопската фолклорна област и един хубав темпераментен шопски танц в изпълнение на танцов състав и оркестър.
И сега всички знаем, че Шопът е известен със своя шопски хумор. Затова ви предлагаме една хубава шопска хумористична песен в изпълнение на нашата солистка Иванка Илиева. Благодаря ви за аплодисментите. А сега искам да ви представя нашия прекрасен оркестър. И нека да поканя отпред Пламен. Покажи им твой инструмент. Така, някой знае ли как се казва? Кларнет. Не е флейта. Флейтата е класически музикален инструмент. Това е кавал, той е наш народен битов инструмент. И нека да изкараме Ицо, заповядай. Това е нашия солист, Христо. Браво! Кой каза прав гадулка? Вие ли казахте? Или вие? Кой беше? Ето, кой момче беше? Заповядайте. Това е гадулка. И ви ли заповядайте? Кой каза прав? Ти ли каза? Заповядай. Това е тамбура, която е много характерна за Пиринската фолклорна област. И сега искам да поканя. Браво! Ето, нашата хубава Джура гайда. Има, всички знаете, че има още един вид гайда. Някой знае ли каква е другата гайда? Как? Точно така.
Каба гайда. Кой каза това? Да, другата гайда е каба гайда. Тя се използва в Родопската фолклорна област. Звучи по-ниско. От Джура гайдата. И кой пропуснахме? Най-важният човек от оркестъра. Не, това не е барабан. Тъпъне, да. Това е тъпън. Той наистина е много важен за оркестъра, защото обединява оркестъра в ритъм и метро. И сега нашия прекрасен оркестър ще ви свири една хубава музикална пиеса, за да чуете как звучи. Да, извинявам се. Още един голям инструмент имаме. Да. Някой знае ли какъв е инструмент? Точно така, контрабас. Контрабас, това е класически инструмент. В течение на времето с формирането на ансамблите е въведен като инструмент в оркестъра за по-добра басова хармонична линия в оркестъра. И сега нека да чуем една оркестрова пиеса. Искам да ви пренесем в още една фолклорна красива област, Северняшката фолклорна област. Ще чуете нашата солистка Силвия Ненкова. Забележете Силвия! И колкото и да не ми се иска
нашата фолклорна приказка ще завърши с един красив тракийски танц, отново от голямата фолклорна област Тракия.
Надявам се, че сме обогатили вашите знания по отношение на българският фолклор. А сега искам да дам думата на госпожа Райкова, директор на училище Георги Григорски. Уважаеми господин Чолаков, благодаря ви за уникалния подарък, който ни направихте в днешния ден. Ние се чувстваме много специални и уникални за това, че вие днес на крака ни дойдохте, за да ни накарате да се потопим в магията и красотата на българския фолклор. Още повече, че преди няколко дни на 2 юни вие отбелязахте 55 годишен юбилей от създаването на ансамбъл Пазарджик. Не се случва всеки ден ансамбъл с толкова постижение и отличие да дойде на крака в едно училище. Да, и ние сме специални, защото сме единствени в област Пазарджик с паралелки, които се обучават ученици по изкуства. Но още веднъж приемете моята огромна благодарност и на целия екип на нашата бреговска общност. Пожелавам ви много здраве, много творческо вдъхновение и да продължавате да разнасяте славата на България по света. Още веднъж благодаря за чудесното изпълнение. Благодарим на госпожа Райкова. Довиждане, скъпи деца и преподаватели, и до нови срещи!